Така, количката ще започна отпред, понеже някои човека ме питат за размери. Тук е 45 от началото до тук. Тук е 30. Долу шината, само шината е петица. 5 на, може би това е 3 мм, не знам, дебело. Много горе, даже 4 мм е дебело. Тая шина е много важна, за да може тук да е достатъчно яко. Гумите, как се вижда, всякакви пеше е малко такъв телефона насам натам. Гумите една идея, буквално 2 см са назад. Да може тук, като са корпусите така тук, гумите да не опират в корпусите. Оста е направена така, че да бъде максимално близо. По-близо от това не може да бъде. 2 см трябва да има някакво разстояние, ако гумата се закаля нещо, нали, да може да не сурка по самия корпус. Сега, междуосието при мен е 50 см. 50 см е междуосието. Количката е висока. Колко е висока? 110 е до тук. Дръжките са под някакъв ъгъл. Да ви кажа право, не знам колко е този ъгъл. Може би не искам да се ангажирам с какъв ъгъл, но то всеки сам се преценя какъв да бъде ъгъла. Сега, нещо, което променихме е, че преди тази разпънка, ето тази, беше до тук. Беше една. Сега я удължихме догоре и тук направихме още тази разпънка. С това подобрихме количката. Разкарахме и лапата, защото се оказа ненужна, за да може, когато се натовари с палети и с магазини, като се дръпне, тук при стария модел се получаваше една лека дъга. Не че се изкривяха количките, но от напана в някакъв момент този метал може да се измори и да се изкриви там количката. Новия модел, който е този, няма го това нещо. Няма как да се случи. Конструкцията е изключително лека и здрава. Цялата количка, не знам колко килограма е, но е много лека. Сега, взехме тези гуми, защо? Да, скъпи са, но ето го тръна. Ето го тръна вътре. При мен има много драки, предполагам и вие не пчеларствате на асфалт. И затова, ето го тръна. И затова взехме такива гуми, които са няма как да се пукнат, защото тя няма вътрешна гума. Това са много сериозни гуми на фирмата, какви бяха? Flex Light. Така, 62-3 лева, 65 лева се намират тези гуми, едната. Сега, понеже тук сме купили текстолит, който сме направили пръчка, който сме направили втулка тук и втулка тук. Това е нещо с стругарска услуга, с големи шайби, умаслени са предварително и са сложени. Оста, която е вътре, е някаква част. Беше от амортисьор на автомобил сме използвали, рециклирана, както се каза. Изобщо всичко е обмислено да стане максимално здраво, с 20 мм, ако не се лъжа, беше оста, да стане здрава, лека конструкция и дълговечна. Дръжките, които купехме, се оказаха не толкова добри, защото въпреки че са залепени с полиуретан, заминават. Тоест, тук има какво да се работи върху следващия модел, трябва да се купят по-качествени дръжки. Но по конструкцията нищо повече няма да променяме. Наесен ще пуснем една серия колички с колегата. Мой колега Ядаш, железаря Георги от
Айтос. Той ги произвежда, аз ги предлагам. Както и да е. Въпросът е, че ще се постараем. Тогава количките ще бъдат предварително направени, разпробити където трябва. Тук навсякъде така. И ще бъдат подцинковани с горещо цинковане. Ще се изпращат до Пловдив да ги цинковат и така нататък. Но това ще бъде количката. За хората, които искат да си направят, нали, размерите, които дадах, са това. Ако тук е 60 разпънката, а долу разпънката е 25. Това са така леко ориентировъчни размери, който, нали, понеже нямам чертеж, който има желание малко от малко сръчен, разбира се, че може да се произведе и да му бъде просто лесно.